И така, здравейте на всички гледат този видеоклип днес. Аз съм The Black Monster BG и днес ще направя една реклама на светкавицата BG, както сте видели от заглавието. Опа. Така. Влязах си в абонатите. Сега да го потърсим. Ето го. Do the shape. И ето го светкавицата BG. Една реклама за него. Надявам се да се кефи много с нея. Той се абонирал за мен преди един месец. Има 16 абоната, а името му е Светкавицата BG. Светкавицата BG. И така, да му видим каналчето. Така, има 3 клипа. Откриване на канала, кандидатура за добре, къща и ферма. И трите съм ги гледал. Така че това е една реклама за него. Както виждате, той няма... До сега не е плейстия. Няма значение. Така, информация. Както виждате, той няма голяма информация. Има 16 абоната и 248 показвания. Така, дискусии. Няма дискусия. Канали, плейсти, видеоклипове. Така, има 3 видеоклипа и трите съм ги гледал. Имат по 61, по 142, по 66 показвания. Не знам. Нека той да си кефи с това видео. Ако вие... Той мисля, че почне да качва сега по-редовно. Ако вие вижте му канала, линк за канала му ще има в описанието. Вижте го, ако ви хареса. Абонирайте се за него. Също така най-вече се абонирайте за мен, но и за него. С това видео нека се кефи. И това е Светкавицата BG. Надявам се ви е харесал този видеоклип. Ако е така, абонирайте се, коментирайте и ще се видим, когато се видим. Не забравяйте за следващия клип, който ще бъде най-вероятно утре. Чао!